Намираме се в квартала на богатите, Orange County, на около 40 мили от Холивуд. Тук срещаме оператора на филма «Летовници» след прожекцията на филма. Здравейте, господин Бакалов. Какво здравейте. Искам първо да ви попитам, какво ви накара да дойдете тук, за да направите прожекцията? Ами няколко неща. Първо, няколко месеца откакто филма стана готов и има успех сред българската публика. С режисьора правиме прожекции за българските общности по различни страни. Той в Европа, аз тук в градовете в Щатите. Се опитваме да промотираме филма, който все още няма официално разпространение в Щатите, но се опитваме да го направиме. И за българската общност правиме такива прожекции в различни градове. И тъй като имах пътуване насам на западния бряг, аз живея в източния бряг в Нью-Йорк. В Нью-Йорк, да. Да, и реших да донеса филма и да предложа на българската общност да организираме такава прожекция. По принцип има някакви норми, правила, които се изискват от филмите, за да участват на по-големи конкурси и фестивали, по-навътре да бъде включен в някакъв фестивал. След като вече имате прожекции на източния и на западния бряг, този филм или... Тези прожекции не се считат за комерциални прожекции в случая, защото са извън, както казах, официалната разпространителска система. И правила така, че това не пречи филма. Да, филма е представен на няколко фестивала за участие. Златна роза взехте 2016 година в България. Златна роза взехме награда на публиката. Не взехме на самата публиката, роза, най-голямата, защото като се каже взехме златна роза, това в българската общност, филма общност. Разбира, че е голямата. Разбира, че голямата награда. Златна роза за града, която е първата награда. Но на фестивала Златна роза 2016 на нас ни беше преследена наградата на публиката, безусловно. Зрителите най-много ви харесват. Гласуват. Имате опит с киното в Щатите. На фона на това е една българска комедия тук, на сравнително слаб Холивуд в тая зона, в смисъл комедийната зона. Къде слагате филма? Мислите ли, че има някъде място? В разпространението сред американската комедия. Тук, като сравнявате тукашната комедия с вашата комедия. Да, зависи място в американските киносалони, да. Сред американските зрители. Това все още се опитвам може ли да бъде разбран? Да направя, защото каним и американска публика, разбира се, приятели или които участват, не сме ги да се препятствали. И все още се опитвам да разберат дали хумора е достатъчно интензивен и подходящ и разбираем от американската публика. Надявам се, че това е така, защото когато сме правили филма, сме го правили с идеята за универсалност, но все още нямам такива наблюдения, защото филм е съвсем пресен и искам да ги направя. Опитвам се да организирам и прожекции за американските зрители, но първо трябва да уредим дистрибуторските права за филма. Споменахте по време на въпроси и отговори от публиката, споменахте за бъдещ проект. Какво е бъдещия проект? Дежурния въпрос. Да, бъдещ проект на този екип, да, продуцентите имат нов сценарий, също комедия, също която... Още една комедия. С такава комедия, която е също морска история на Черно море, на крайбрежието на Черно море се развива, но за сега ще се въздържа подробности, защото още е в твърде начален етап на развитие. Благодарим на Христо Бакалов, пожелаваме успех, здраве и весели празници. И аз благодаря и всичко хубаво на всички българи. Успех и на вас. Чао!